видео ще ви покажем какво ще откриете в комплекта и как стъпка по стъпка да монтирате своята 3D дървена карта на света. В кутията ще откриете декоративен компас, двойнозалепващи крепежни лепенки, подробни инструкции за монтаж, шаблони за правилното позициониране на отделните части, както и всички дървени елементи на картата. Преди да започнете монтажа, препоръчваме първо да разгледате инструкцията и да се запознаете с разположението на шаблоните. Преди поставянето на картата е важно да определите точно мястото, което тя ще заема върху стената. В нашия случай, с помощта на рулетка, измерваме необходимите 200 см по хоризонтала и 120 см по вертикала. След като сме определили позицията на картата, използваме нивелир, за да сме сигурни, че монтажът ще бъде напълно равен. Монтажът започва от долната част на картата с основата Антарктида. На гърба на дървените елементи поставяме включените в комплекта двойно залепващи крепежни лепенки. При по-големите елементи препоръчваме да използвате около от 4 до 5 лепенки, разпределени равномерно по повърхността. При по-малките части са достатъчни около от 2 до 3 лепенки. За най-малките острови и декоративни елементи, лепенките могат лесно да бъдат изрязани на по-малки парченца с помощта на ножица. Следвайте последователността, показана в инструкцията, и поставяйте шаблоните спрямо вече монтираните части. След това добавяйте съответните дървени елементи един по един. Когато основните континенти са готови, преминаваме към по-малките острови, надписите и декоративните елементи. Накрая поставяме и компаса, който завършва цялостната визия. И това е всичко. Само с рулетка, нивелир, ножица и включените в комплекта шаблони и крепежни лепенки можете сами да монтирате своята 3D дървена карта на света. 3D дървена карта на света от Хари Дизайн, създадена от нас, монтирана от вас и готова да разказва вашите бъдещи приключения.